Това е майки. Ела ми. Пусни го, бебе, пусни го, бебе. Пусни го, бе, пусни го, като ти казвам, бе. Абе, пусни го, бе, абе, пусни го, бе. Че идват и хората тук ме гледат, докато той не го пуска. Той едно не може да го пусне това. Бе, пак го захапа. Стига го хапи, бе. Абе, то не се отказва, хиджа. Абе, върни се, бе. Върни се. Пусни го, бе. Пусни го това. Пусни го, бе. Пусни го това, бе. Пусни го, пусни го. Пускай го, бе. Абе, пусни го, бе. Бе, пусни го. Абе, пусни го, бе. Не се ли отказа вече, бе, че ме ще прибиеш, бе. Абе, пускай го, бе. Абе, нахалник, пускай го, бе. Пускай. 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 Пускай, бе,